Здравейте, аз съм Бенишиус и в това видео ще си поговорим как може да изградите някакъв първоначален отбор, начините, които да си развивате дори през годината отбора и да ви се опитам да ви дам някакви полезни съвети за предстоящата уикенд лига, която чука на вратата. В момента съм без камера, преди да продължа за видеото и да поговоря малко за себе си, за да се представя си. Пак това ми е първото видео на FIFA. Ще се опитам да го правя като подкаст поредица, защото все пак не съм някакъв професионален играч или бивш професионален играч на тази игра, за да правя някакви невероятни туториали, как да вкарвате голове. Мога да споделя само мои впечатления. Ще включа в това видео няколко Hidden Gems играчи, които според мен наистина са подценени тази година, но вършат много добра работа, поне първоначално. Ако и трябва нещо, ще ви споделя как успях да направим около 200к за по-малко 24 часа с трейд, след като гледах някои от клиповете на Жоро Зунов, ако не се лъжа, учето качва редовно постове в FIFA България групата, официалната, държа да подчертава, официалната страница FIFA България, който наистина показва нещата както трябва, и ако гледате неговия канал, ще остава описание под видеото, което в момента гледате. Може да се абонирате за него, да му помогнете да се развие и да го стимулирате да качва наистина интересни видеа. Той ще се подобри, ще започне да качва много по-хубави неща, с много по-голям ентусиазъм съм убеден в това. Определено той ми помогна в случая след неговите видеа, за което искам да кажа благодаря. И да кажем моите съвети. Ще поговорим за уикенд лидата, ще поговорим всичко, но нека се представя се пак. Мисля, че говоря вече около 2 минути по инбуксти. Не искам да изрязвам, в принципа ни занимава да реже, когато сбъркам нещо така нататък, така че се надявам да го приемете. В момента нямам камера, защото всъщност имам камера, просто не съм си сложил нещата, не съм си сложил бекграунда, тъй като искам да си използвам зелен фон. Искам сижу около мен, други неща и така нататък, все пак минават хора. В момента е по-тихо, надявам се аудиото да е приемливо, тъй като имам известни затруднения в момента. Аз съм като цяло casual играч на FIFA, започнах през 2018 да игра активно фут. Преди това съм го играл, може би когато те първа излезна, когато беше само като отделно приложение извън FIFA, поиграх малко, не ми хареса, не бях впечатлен. Просто идеята беше велика, но не бях впечатлен. Както и да е. Като за casual играч успях да достигна до Elite 1, грешката е, първата грешка, Elite 1 ми е мечтата да достигна, до Elite 3, 23 победи. Няколко пъти, около 10 пъти бях почти пак Elite 3. Доста пъти голд едно и доста пъти не съм се занимавал, защото съм искал да имам шанс за Елит 3, но не съм имал. Та сега да поговорим относно това как може да си направите някакъв приемлив отбор или как да започнете да изграждате отбора си. Има няколко начина да играете. Roll to Glory, значи по Roll to Glory. Roll to Glory е да не вкарвате абсолютно никакви пари. Било то за Coins, било то за FIFA Points. Значи за Coins това е за нелегален сайт. Казвам го, защото всеки знае какво е нелегален сайт за Coins, или дори да не знае, като го напише в Google, ще се разбере веднага, може да се оправя. Там шанса е 50 на 50, пичове да ви ударат. Писал, може да си минете, може да си вкарвате 10 милиона Coins, защото имам познати, които са го правили, и да нямате никакво наказание. Въпросът е как се прави. Но това няма да го коментирам, защото все пак това е нечестно малко, но аз не ми пука кой как си прави отбора. Моето не е дали може да играе. Защото едно да дадеш 5000 за FIFA Coins да си направиш отбор, друго да си дадеш 5000 за пакове и да не пакнеш нищо заради алчността на EA. Но това не се отпускам, да не ги флема, защото имам доста какво да им кажа. Та, единият начин е да играете Roll to Glory. Другият е да инвестирате, значи проиграчите знаем какво как, дори от българските ни проиграчи в хората вкарват пари, защото е много трудно да се състезаваш, особено в началото с отбор, който има слаби футболисти, това е истината. Особено тази година с новите промени, едните са много яки, другите са много лоши и от предните части има много лоши неща, които още по-зле са
имплектирани, да кажем, в играта, правят разликата между силен отбор и слаб отбор още по-осезаема. Да, има нещо, което ми е любимо, което го чаках години наред, стрейф дрибъла, който е прекалено OP. Прекалено OP, пичо, което си говорим, прекалено силно е, но това е едно от най-великите неща за мен в играта. И в сериите, което е правено, да работи до някаква степен. Защото лойката ни е или е прекалено OP, или да не става за нищо. Така че когато кажете, сега всичко зависи от скила ви, не е така. Каквото и да си мислите, това не е така. Да, скила е много определящ, но когато ID Defending е почти на минимум, няма баланс. Когато е прекалено OP, като миналата година след един определен пач, когато нарухи ни финеси, това вече е пак прекалено. Видите, в EA няма баланс за нещата, както в момента е стрейт дрива. Супер яко нещо, но наистина прекалено OP. Каквото е си говорено? Прекалено OP, окей. Няма се съгласите. Но е едно от най-прекрасните неща, които сме чакали. Ретро нещата с мерниците. За мен това ми харесва. Прави малко по-трудно нещата. Окей, няма проблем. Но сега говорим за как да се изградим отбора. Карвате пари, както проиграчите казват, за coins. Не за coins, а за пакове. За FIFA points ще се извинявам. Извинявам се. И мога да ми извините. Малко се преснявам, тъй като говоря по-бързо. Няма гаранция между другото, че от 12 000 FIFA points, да кажем, или от 24 000 или от 36 000 ще изкарат нещо. Гледах доста видеота, ето хора, които карат по 100 000 FIFA points, вадат мизерен профит. И за този мизерен профит, имам предвид, те си правят някакъв coins, след като разпродават играчите така, но не удрят нещо много скъпо. И други хора, които тъкно започват, парат два пака и инвайт. Малко е пак лъка си окей, но нещо, което съм почти на 90% сигурен. Играта стимулира хората, които плащат все пак някакви пари. В един момент може да не е когато са наляли примерно 200 лева, може да е след една, след две седмици, когато ще отвори някакви награди, ще им даде нещо силно. Рано или късно, защото алгоритъм работи така. Не се подлъгвайте, че никога няма да ви даде нещо. Дори когато не играете с 2 месеца, може да влезете, за да ви зариби. Има много големи тори, които може би мога да ги разгледам в някакво друго видео, но не се отпесам. Третия начин, който е да си развиете отбора, е с трейд. Имате някакви играчи, правите малко coins, знаете, че SBC-тата, като дори да ги направите, нямате пак лък, да кажем в кавички. Нямате пак лъка, окей, нямате пак лък. Това е моят отбор в момента, не е нищо особено. Повечето е дроп, малко съм купил, в момента е това сприт, които съм направил и за които ще говорим след малко. Какво трябва да направим? Преценявате си дали ще си правите отбора от SBC-та, ако имате дроп, за да ви се падат някакви играчи, да ги продавате или да ги ползвате за отбора си. И стигате до извода следния. Аз имам познат, който по-точно не е познат, много бър приятел, който просто от SBC-та не вади нищо. Той събира картите, както беше минато на цяла година, правим му накрая иконите и приключваме. Той събира хиляди играчи. Защото пакетите, които отварят Rivals, от Weekend League и така нататък. Трябва да си прецените кое SBC си заслужава да се направи заради пакетите, примерно, и защото ви дава карчка. Миналата година пуснаха Петър Чех, Тим Хауърт, ако не се лъжа. Много ефтини SBC-та, които даваха хубави карти, също така даваха, ако не се лъжа, на името на играч няма дам, но голям оверол играч, примерно 91, който излиза около 10 000 да се завърши, значи и взимате хубав пак. Взимате примерно мега пак или рере мега пак. За мен те пак не са много хубави, но има по-голям шанс да ви се падне нещо. Пак е 35 000, взимате играч, който труп примерно 50 000 за 10 000. Трябва да преценявате кое SBC си заслужава да инвестирате парите ви и кое не. Още сега мога да ви кажа о кое SBC, аз лично никога не бих направил тези, значи Жозеф Мартинес би го направил, макар че излиза скъпо, пак от си пълен буклук, но на мен ми трябва, защото харесвам го като играч, миналото ми е много мачове ми извай като супер съп и другото, което ще ми помага, защото в MLS, аз знам, че доста неща идваха миналото години и по-миналото с MLS участие, смисъл като ачивмент, за да фармите някакви карчки и така нататък. Не бих направил това SBC. Защото този играч първо че излиза прекалено скъп,
Ниско орел е, да, хуб 5 5 star skills там, глупости и така нататък. Но прекалено скъп и за мен лично този човек няма да има достатъчно униформи, за да избиете парите си. Поне това е лично мое мнение. Това, което е, ще ме извинявате, ама ето ви. Ще ме извинявате, ама няма го направя за 100 000 за това нещо. Та, отивам на трансферите и да си поговорим защо. Говорим пак за SBC-та, за да си направим малко по-нормален отбор. Правите си адванс SBC-та, когато имате пари, не бързайте. Значи не е нужно да инвестирате всички пари в SBC-та или за трейд. Защото трябва да имате някакви пари, с които да разполагате. Може да излезе нещо по-апетитно, може да изведнъж да има някакъв маркет краш, да се вземете някой играч по-ефтино и да го продадете по-скъпо или обратното, да изгубите пари. За да си изградите отбора. Когато го правите с трейд, което за мен е може би най-забавната част вече, допреди съм си го правил само съм трейдъвал пакет. Трябва да видите какъв ви е пака. Пак лък един вид. Ако нямате пак лък, събирайте си конса. Пресметлил си правете определение SBC-та. Не се вкарайте във всички видове SBC, за да правите, защото повярвайте ми. Левандовски също не смятам, че в момента, освен ако не използвате нещо отбор, не се заслужава. Прекалено е рано. Това са SBC-та, които ще ви случат кой е скоро. В момента. Раден, нямаме 10 дена няма от играта, в смисъл аз играя от Early Access-а. 10 часа трайла. Имах прорър, където играх 3 дена по-рано. Прекалено рано е да си харчиме парите. Трябва да събираме карти, хора. Събирайте карти, за да правите SBC-та, които са разумни на инвестиция. Събирайте карти, които ако няма да правите, примерно Робърт Левандовски, както аз се бях подготвил. И сега ще пусна ни снимчици. Само секунда. Вече съм следете, тук виждате как съм се регистрирал с 2000 точки. Тук ще видите играчи, които продавам, карти, които продавам. Трябва да видите какви карти върват. Може да купувате играчи, които да ги снайпите на 400-500 коинс. Това Жоро Зунов го беше споменал, след което ми изкарате 500-600 коинс отгоре, чист профит. Което е супер, защото 10, 20, 30, 50 карти, като продадете това си към 15-20 кг. Когато го направите това за няколко часа, ви може да изкарате 30-40 кг. 10 дена 400 кг. Не е малко, това го правите само с един играч. Аз си бях подготвил за... Няма се лъжи, бях се подготвил за Левандовски, имах около 60 кг, вкарах ги в карти за като Хави Мартинс, който се продаше на 4-4-300, аз го взимах на около 4-3-800-3-500-4-300 с снайп. Търпеливо, имах 30 бройки. Имам Перишич, ето тук има едни от частите. Подготвих се, излез на Левандовски и какво стана? Не искаш играш на Бармихен. Бях си взел и Милик, защото все пак е поляк и казах, че може би ще иска един поляк. Милик вървеше около 2200, сега върви по-малко. Аз ще си го паза, тъй като 8-3 карачка за някоя SBC може да се дигне и да се избия загубата. Заключвате една част от тези пари. Примерно имате 60 000 карата, аз ще инвестирам 40 000. Не инвестирайте всички пари, никога не го правете това. Никога не оставите на нула. Не трябва да оставате на нула в тази игра. Защото винаги може да излезе нещо друго, което да е готино и ви да не мога да направите. Какво стана? Инвестирах аз тези пари в Робърт Левандовски и всичко приключи. Бях разочарован, защото нямаше Хай Мартинс. Обаче дойде Марки UEFA Championship. Маркито в Шампионската лига по-точно, ако трябва, защото не го казах правилно. Иска играчи на Бара Мюнхен, иска играчи на Интер, иска на Тотен, иска на Барс. Аз се усетих, че това ще бъде дерби. Накупих играчи и направих от 200 така просто. По-малко са, тъй като все пак съм инвестирал съм 60 000 и да кажем, да си имаме 230, 60, 170 близо 170 000 профит, което е супер, разбира, това е супер. Така че с трейд вие може да си направите отбора. Също така може да си вкарате нелегално коинс, но не го правите в началото на играта, защото поне първия месец всички демо. И ще ви изгори акаунта. Направете го по-късно, правете го разумно, няма да ви казвам как. Няма да ви казвам как, тъй това е все пак видео, което да обяснява някакви други неща. И все пак е фраза с правила. Не ви съветвам. Няма да обвиня никога, ако си вкара и си направи отбор и пуша една мачка. Лично аз ако имах пари би го направил, без да се замислям, но нямам. Предпочитам игра
нормално, ако реша, бих си вкарал някакъв в FIFA поне да играя в драфтове. Тъй като ми е забавно, това е едно от най-ките неща. Видеото около 15 минути, пълни глупости говоря, но иска да бъде по-малко. Сега ще кажа нещо за скритите играчи, които малко се подценяват. Първият играч, който за мен е, е подценяван много, това е Фред. Тази година Фред 79, миналата мисля, че беше 82. Тази карта преспокойно ми върши работа за началото на играта. Сесенион също е подценяван талант и може да ви свърши работа. Ето, не съм го купил, Фред също съм го купил свеше. Там е Ейбрахам, значи информа е супер ефтин и сега ще ви покажа, направо ги разцепвам. Имам 91 матч с него вече, 96 гола и мисля 40-50 асистенции. Рюдигер си е все така OP играч, макар че е по-боен. Другата супер карта ни скоро е Гомес. Люк Шоу също ми харесва много, макар че ми беше натрела и продавах Робъртсън, който имах. Пикфорд е страхотен. Но пак като ми на тук ми направи невероятни спасяния, пропуска най-тъпките голове. Само да видим. Така, следващата карта, която препоръчвам е Траоре. Ефтина карта, 150 секунд, както виждате в Рубин. Няма проблем. Бърз, техничен, в смисъл няма това техника, на 4 скилс има. В смисъл не е малко. Уикфута му е едно, обаче това изглежда да не ви пука. Вие няма в карата гол с него. Вие ще подавате. Вашата работа е да идите на крилото, да пробявате да направите 1-2 финта, малко стрейт дрибъл, да идите на работа и да дадете на доступия в карата. Примерно, това е към най-елементарния начин там за игра. Другата карта, която също ми направи много добро впечатление, Дефрел. Ето го, той го има две версии. В Рома е, мисля, че е по-скъп. Не, в Рома го няма, защото още не знам какво стана, има го в... Така, съжедно на мен. Ето го. В Сасуолу. 800 coins, 86 pace, 78 shooting. Картата е топ за начало на игра. Ако нямате пари, нямате играчи, картата е топ, повярвайте. Него вкарах около 15 гола за 20-20 няколко мача. И то главно като резерва, тъй като изпълнявах за Ендомбеле, ако не се лъжа. Така, сега да ви говоря и да свърша за това видео, защото наистина става дълго. 17 минути е видеото, ще се опитам за около 2 минути да ви обясня някакви неща за съвети за Weekend League. Първо нещо правилно в Weekend League, играйте с отбор, който вече сте играли. Не слагайте в последния момент някакви нови карти, освен ако не са някакви ненормално добри карти. Защото има едно правило, дето му трябва тук неписано право, поне според мен 10-15 мача някакви играч да започне да показва потенциал си, ако не става. На мен ми се случва да си купа примерно повече миналата година. Купих си Дехея. И човек на мен първите 10 мача направо ми пръснаха, очакаха да ме пръснаха хора. Очакаха да ме пръснаха. Очакаха. Така че не го правете. Играйте си с отбор, който си играе поне 23 мача, за да свикне с него. За да свикне си играчите с движенията им. С слабите и силните им страни. Другото нещо е, не знам как се разбира в момента кой е гост, кой е домакин. Ако знаете, моля, пишете долу един коментар как става, защото на новата аз не се ориентирам, на старата поне се бях научил. Желателно да играете домакин. Може да е психологическо, дори да е психологическо основа, да си мисля, аз ще игра по-добре и наистина да играете по-добре. Важното е вие да се чувствате комфортно. Поред мен най-комфортно се чувства човек, когато играе на като домакин. Следващото нещо е, никога не бързайте. Ако получите тъп гол или не, колкото и да е, опитайте се да не се ядосате, защото когато се ядосате, се изнервите и започнете да пускате грешки. Когато върнете гола, оставяйте продълженията, защото на вас ви ги оставят, вас ви дразнат. Оставяйте го, починете, пийте го, а дори станете и се разходете просто на ден, за да не ви гръмне главата, защото има страшно много дразнители в тази игра, които дебнат, за да ви издразнат. Бийте паузи, ако трябва. Ако се чувствате, ако чувствате голямо напрежение в момента, че супер много си натиснете, изчистете топката. Или когато топката излезе извън игра, натиснете пауза, починете 3 секунди, сменете схемите. Сменете схемите. Никога не играйте само с една и съща схема.
Когато трябва да гоните аванс и схемата не ви върви, да сменяте, дори да сте защитна схема или с каквато идея, трябва да имате няколко варианта хора. Няколко варианта трябва да имате задължително. Ако искате, трябва да имате някакъв забавене на игра, ако ви трябва. Нагодете си схемата според вашия вкус, експериментирате. Може да вземете от YouTube някаква схема, но задължително хора, задължително цикнете с нея, ако трябва леки корекции напред, за да пасне на вашия стил. Защото всеки играч играе леко индивидуално. Да, правим едни и същи неща, но имаме собствен си стил, разбирате. Трябва да напасте според вас. Когато сте изнервени, не бързате да изнасяте топката. Забавете. Когато играча, противник играч ви напъва, забавете малко темп. Опитайте се да го издразните. Колкото и да е гадно, но все пак играем уикенд или да не играем фенди. Тук всяка една топка, всяка една победа, всеки един гол е от значение. Защото накрая ще имате 13, няма да имате 14 победи, или ще имате 22, 10 пъти подред и няма да имате 23. Изчупите нещо. Когато паднете, починете 5 минути. Просто починете, защото ви сте изнервен. Но и особено ако паднете по най-тъпия начин. Починете си 5 минути, 10 минути, пийте едно кафе или разходете се, говорете по телефона, идете изкръщате другите стали в тази, която се мирате. Каквото иде, просто опитайте се и избиете загубата от главата. Ако искате, дори изключете FIFA, пуснете едно да изреди нещо като на друг сервер. Ако направите втора загуба подред, спрете задължително. Изключете FIFA, спрете малко, защото чувал съм страшно много колко ти карта, а то те пуска в един поток. Един вид да избягат от този поток с глупост. Когато направите 4-5 поредни победи, пак спрете и получинете за 10 минути. Защото има едно, може би не писано правилно, иначе трупате 5 поредни победи, разликата е 15 плюс миналата година, иначе да имате с 5-0, да играете човек, който е 15-0 или дори 20-0. И някои хора казах, че като спрат FIFA за 10-15 минути, могат да изложат алгоритъма. Колко е вярно, не знам. Значи вече професионални играчи или хора, които са много по-бре запознати от мене, могат да го кажат. Надявам се, ако някой гледа това, защото е 22 минути и трябва да спирам. Използвайте смени. Задължително използвайте смените. Направете си хубави смени, ако успеете. Бързи играчи. Дори да са един хубав нападател, едни безможни крила, с които да тича. Тази година това много работи с безможните крила. Които само да подават топът и вие да бускате. Подавайте и бускате. Стане ли 75 минута, водите с един гол и виждате, че матчът е на кантар. Забавяйте, мъкнете, вървете на корнера, вървете където искате. Защото на вашите ви го направят и вижте, щупите нещо. Да, това не е готино, това не е фън, но вие играете уикенд лига. Не играете райлс, не играете френдли, не играете просто забавление. Вие искате да сте максимален ранг според възможностите си. А това е едно тайно оръжие. Разигравайте, дразнете. Нямате избор, разбирате ли? Ако не сте достатъчно добър играч, нямате избор. Аз съм го правил в много редки случаи, просто защото когато се опитам да го направя, повече път получавам гол. Не го правя правилно, не за друго. Научете механиките на играта, научете тайм финишинга и играйте по-късно. Значи най-хубавото време беше от 23 часа, наше време е до около 4 сутринта. Това беше по принцип едно от най-хубавото време за игра, защото нямаше вак, но все пак аз също ходя на работа, събота, неделя. What the fuck, смисъл. Рядко съм го правил, за да видя и съм се убедил, че е така. Ако много ви лагва, по-добре спрете, за да не трупате загуби. Това е моят личен съвет. В следващото си видео, тъй като приключвам, ще мога да повторя нещата за уикенд, защото те останаха много назад, иска да са малко по-обширни. И ще поговоря за впечатленията си от играта през тази година, която супер много ми хареса, но и супер много му отврати. Едновременно, това рядко става. Това от мен е Benefius. Съжалявам, че толкова дълго видеото, надали някой ще го изгледа, но ако все пак някой успява да го изгледа до края, огромни благодарности, извинявам за дългото видео, ще се опитам да съвместявам следващите видео около 10 минути максимум. Благодаря ви, това беше от мен Benefius, до нови срещи.